Здравейте, приятели! В днешния епизод ще ви предложа номер или лакомство. Знам какво бихте избрали. Лакомството. За да може каналът ни да се разраства, абонирайте се с камбанката, последвайте ни в другите ни социални мрежи, които ще са долу в описанието. Харесвайте, споделяйте и бъдете част от нашия малък артистичен свят. Весел Хелоуин! А сега, как да си направим свещник в домашни условия? Необходимите материали, които ще ви трябва днес, за да си направите загадъчен хелоуински свещник, са ето тези много яки и нови бурканчета, които можете да откриете в нови стоки с дървена тапичка. Естествено ще работим с акрилните боички на Монтмарте. Тук съм си подготвила един акрилен спрей на Каденс, който е с перлички вътре и е в много як цвят. Естествени черни камъчета, които ще пъкнем вътре в бурканчето и ще светнем свещичките. Те са, както виждате, LED и са на батерийки. Пистолета с горещ силикон, който ви е любим. Една пръчка, която ще е за допълнение, ако тази свърши. И с горещия силикон ще направим тук едни стечки. Четка, която е плоска, с косен косъм, разбира се обърната, за да не захабяваме косъм. И така, нека се залавяме за работа. Първа стъпка, приятели, е да отцветим тапичката на бурканчето в черно. За целта директно ще си капнем по една капчица отгоре върху дървото. В случая то не е лакирано и ни позволява да го отцветим. Вземем си малко вода. И ето така по този начин си отцветяваме хубаво навсякъде в черно. След като отцветим и втората тапичка, ще включим пистолета с горещ силикон, който отново можете да намерите на нашия сайт на MRBG. Ставаме тази да дръпне и преминаваме към втората тапичка. Не е нужно да влизате и в тези контури, тъй като ще направим от външната страна на нашия буркан стечки и те ще скрият реално тази част на тапичката. Оставяме ги настрани да си съхнат. През това време си включваме пистолета с горещ силикон, измиваме си четката. И я поставяме отново с дръжката надолу. Можем да си извадим свещичките за момент. Ето да ви демонстрирам как светят. Супер готино светят. Те всъщност са отново от новите ни стоки, които можете да намерите на MRBG. Тъйто. Взимаме си първото бурканче, което е по-малкото и ще изчакаме още малко да ни загрее пистолета с горещ силикон. През това време може да се наслаждавате на мен. Ето, виждаме, че силикона ни загря. И сега започваме да правим стечки. Къде е по-дълги, къде е по-къси.
Повтаряме ги двойно да станат. Идеята е да имитират разтечен восък. И така, приятели, след като сме готови с второто бурканче, си го оставяме него да си съхне настрани и се заемаме с това, което вече е изсъхнало. Разкарваме стърчащите конци. Така с пръстите много лесно падат. След което слагаме свещичката, като можем да я светнем първо, за да е готова. Или всъщност не, защото ще я отцветявам. Нека да си свети така тук, за загадъчност. И всъщност ще отцветим стечките с черно. Директно върху тях. Гледате да влизате само в стечките, но и да излезнете малко, няма да бъде чак такъв проблем. Също така можете да намерите и чисто черен силикон и няма да има нужда от оцветяване с акрилна боя. В случая единия ми свещник ще бъде оцветен в черно, другия ще си го остава така, естествен. Когато сте готови с оцветяването, преминавате към спрея на каденс. Я ще го видим какво представлява. Ще го оставим настрани да поизсъхне, за да му видим ефекта. През това време ще се заемем с този, който вече е изсъхнал и ще го оставим така естествен, като приберем вътре свещичката. И се чудя, всъщност, първо ще вкараме камъчета малко. Още малко. След което ще приберем свещичката и някакси ето така ще я центрираме. Ето я първата капачка, която направихме.
Първия свещник ни е готов. За мен е супер симпатична декорацийка за Хелоуин. Аз ще си го сложа да ми краси и дома. Сега тук вече с втория, както казах, трябва да поизчакаме малко да изсъхне. Ето можете да видите, тук има някакви синкави оттенъци. За мен се получава яко. Обаче продължим с изсипването на малко камъчета и тук. Опа, намерихме си едно рапанченце. Хелоуин пък рапанчета. Прибираме си тук малко камъчета. И си светваме и другата свещичка. В случая малко трябва да изкараме, защото няма пък да може да се затвори. Първо слагаме свещичката в този, тъй като е по-малко бурканчето. И някакси пускаме така отстрани. Няма да се запълни от всички страни, но биваме. Ето го и вторият свещник. Можете да пишете в коментарите кой от двата повече ви харесва. По-високият или по-ниският. А пък за омазвацието, то е ясно. Благодарим ви, че ни подкрепяте и ни помагате да се разрастваме. Ударете по един лайк на този епизод и пишете долу в коментарите кой свещник повече ви харесва. Абонирайте се и за другите ни социални мрежи, за да може каналът ни да се разраства още повече. Чао и до нови срещи!